Връщаме се отново в студиото на темите. БСП внесе днес вот на недоверие към правителството заради провала му в сектор сигурност. Доводите на опозицията включват примери за провала на правителството в политиката на МВР, в гарантирането на националната сигурност, както и в осигуряването на необходимите условия за работа на българските военни. След внасянето на вота от ДПС също обявиха, че ще подкрепят искания вот, защото това бе и тяхната тема, за която настояваха още при първия вот на недоверие срещу това правителство през януари тази година. По тази и по други актуални теми студиото мой събеседник е председателят на столичната организация на БСП, господин Калоян Паргов. Здравейте и добре дошли. Добре заварили. Господин Паргов, този вот на недоверие, внесен от БСП днес, идва в края на българското председателство. Да припомни на нашите зрители и слушатели, че БСП внесе такъв още в началото. Сега обаче темата е сигурност, за разлика от тогава, борбата с корупцията по висшите етажи на властта. Какво очаквате ви от този вот на недоверие? Този вот на недоверие влиза не защото приключва председателството, а влиза точно по време и по място, тъй като се натрупаха доста проблеми, факти, данни, обстоятелства и събития, които показват липсата на възможност да се осигури и обезпечи сигурността на обикновения български граждан. Да започнем от там. Годината започна с знакови убийства. И то на бизнесмени, свързани с управляващата партия. Второ, започна с масово убийство, в което просто полицията констатира самоубийство, казвам, на този масов убиец и то при наличието на данни за това, че е бил рецидивист. И че е бил издирван. И че е бил издирван, още по-лошо. Проблемът с бягството от затвора, което беше пак по време на председателството, в която чистачката се оказа най-смелата и най-съобразителната. Месец по-късно и малко повече, след продължително издирване, се оказа, че опасни така за обществото хора се самозастреляха в центъра на Ботевград. Полицията прибра трупове и гелси. Ако се върнем на закона за частно охранителна дейност и това, което прие парламента, означава, че държавата в лицето на Министерството на вътрешните работи абдикира от своите функции за осигуряване сигурността, обезпечаване сигурността на обикновения гражданин от големия град до най-малкото село. При това са всичките съмнения, които се хвърлиха върху това, че армиите от частни охранители, които ще настъпят, което е една поредна голяма обществена поръчка, която вместо да се даде за да се обезпечи доокомплектова Министерство на вътрешните работи и личния състав, ще отиде в частни ръце, които незнайно как при важни изборни моменти могат да окажат и съществено влияние върху убеждаване на едни и други господаватели да гласуват. Това нещо беше открито казано. На какво се дължат тези проблеми според вас? Тъй като и в момента това се случва по време на избор, кой откъдето може да бъдат ангажирани, ние ги наблюдаваме. Разбира се, има още много аргументи, свързани с нашите ангажименти. Вчерашната сага, свързана с външните ни граници, как ще затваряме външните граници, на фона на обратното мнение, което имаше самия премиер и самото управляващо мнозинство преди, вероятно под въздействие на проблемите в Германия, свързани с неразбирателство в управляваща коалиция между ХДС и ХСС, тъй като вътрешни министър е казал, че ще затвори границата на Германия и ще връща мигранти. Оказва се, че 44 000 малко повече души за първи път са регистрирани в България, преди да отидат в държави на Запад. Тоест, тези хора, представете си, ако се върнат тук, ние какво ще ги правим? Тоест, това решение е продиктувано от преосмислене на една позиция, която има премиера и управляващо мнозинство ли е, или е под някакъв външен натиск от Европа? Най-малкото, защото текат поредица от мониторинги доклади, в които виждаме, че отново има липса на доверие към България в областта и на вътрешния ред, и на сигурността, и най-вече на правосъдната система, и най-вече свързани с кадрови решения в тази правосъдна система. Тоест, примери много. Можем да дадем примери от борбата с в сферата на КАТ,
и тази борба, която всички водиме, да спасиме човешки животи по пътищата. Добре, но това е, проблеми не са от днес и от вчера, не са и от това правителство. На какво се дължат тези проблеми? Защото, както всички знаем, темата сигурност трябва да обединява всички български партии, независимо дали са в парламент или извън него, защото тя засяга всеки един български гражданин. Вижте, аз не случайно изборих примери и се фокусирах върху сигурността на обикновения гражданин, защото сигурността е ефимерно понятие и тя има така многоаспектно измерение. Тя е интердисциплинарна. Сигурност през призмата на това произвеждаш ли готови подготвени кадри от образованието или не подготвяш. Сигурност през призмата на здравеопазването. Не случайно сме се фокусирали върху работата на Министерството на вътрешните работи, върху сектора отбрана, дори и финансова сигурност. Не случайно сме поставили акцентите тук, защото можем да говорим много за сигурност. Дори демографската криза има отношение към националната сигурност и бъдещето на държавата. От тази гледна точка ние се фокусираме точно върху тази институция, която е Министерството на вътрешните работи, основно върху която е натоварена с тази отговорност. Отдавна си говорим за недокомплект. Говорейки с обикновени така представители на личния състав на Министерството на вътрешните работи, обикновени полицаи, от тях, освен оплакване, друго не съм чул. Като погледнем облеклото им, като погледнем режима на работа, като погледнем равнището на заплащане, как един човек с такава заплата 700-800 лева може и при този натоварен режим на работа, можем да разчитаме на него, че ще може да реагира адекватно в един момент. Аз бих ви възразил, защото дори да им стане 1500 лева заплатата, хората имат недоверие към полицията, защото тази битова престъпност, от която всеки един от нас, включително и аз съм пострадал, но не виждам някакво промяна. Аз също съм пострадал и причината понякога за тази положителна статистика, която се отчита, което е проблем, е липсата на отказ за регистрация на едно или друго престъпление и то при това, че самите хора не желаят да го правят. Тоест, оттам започва проблема. Тоест, аз не вярвам, че може да ми бъде решен проблема. Пия една студена вода, случило се, кръста се, чукам на дърво, жив и здрав съм, но не отивам да сигнализирам полицията. Не, при нас имаше, както и да не влизаме в лично обяснение. Всеки втори в България, за съжаление, така или иначе, е потърпевш от посегателство върху личната му собственост. Аз имам предвид друг, че мотивацията на един човек, който влиза да изпълнява тези поверени му от закона задължения, не може да се мотивира само от заплатата. Може би трябва да има и някаква промяна в подготовката на полицаите, в тяхното образование и така нататък. Но това е дълъг разговор. Аз разбирам вашите доводи, вие ги изложихте добре. Да поговорим малко политически, защото и други теми искам да засегна. Може би едно изречение, защото да. Вие леко отваряте темата за начина на работа на правосъдната система и взаимодействието и с системата за сигурност. Имам предвид от гледна точка на правораздавателни органи като или най-вече правоохранителни като Министерство на вътрешните работи. С дознание, с следствие, с осъдителни присъди, с процеси и така нататък. Всичко това, което очевидно, че не дава този ефект и тази сигурност, че системата работи в обществото. Което е проблем. Тоест тук въпросът не е само вота на недоверие. Защото тук проблем е много по-дълбок и той ще касае всяко едно правителство тук нататък, ако не се преосмисли тази система, защото тя е повод на много дебати и на много интереси. Назад във времето, ако го погледнем, това не е имало парламент, в който да не е имало остри сблъсъци по един и друг въпрос. Дори в предишния, когато реформаторите бяха коалиционни партньори, една част от тях имаха своето виждане, помните, за така е. Как се формира правосъдна система, как се кадрува, как се разпределят делата, кой назначава, кой на кой човек и така нататък. Но истината е, че този мотивен доклад не е само заради несправяне с организираната престъпност, нали, и проблеми в правосъдието и вътрешния ред. Този мониторинг доклад касае най-вече търговските и гражданските дела, които са много по-голям обем, в който, които будят недоверие към западните партньори, които са проблеми за чуждестранните инвеститори. Да вземем един елементарен проблем, в който ние като роднини правим дълба с един имот и той се влачи 20 години по дела. И ние не можем да се разберем на чия страна е правото и къде трябва да бъде сложена границата между нашите претенции. Разбирате ли? Ето, давам ви елементарния пример. Това мъчи обикновения човек.
Да поговорим и политически и после да преминем и към проблемите в столицата, защото така или иначе след една година има местни избори. Виждам, че вече партиите стягат своите редици, започва едно обхождане на партийните организации по места. Вие като лидер на БСП София ще ни кажете какво правите, но преди това все пак БСП няма необходимото мнозинство, дори и с подкрепата на ДПС. Ще търсите ли разговори с други парламентарни групи? Разбира се, всички, които споделят мотивите на вота, които са доста изчерпателни, подробни с примери и считат, че е на лице такъв проблем и биха подкрепили вота, са добре дошли. Това е вече въпрос и на политическо решение. Сега да отместим погледа от парламента и да отидем към управлението на София. Вие имате претенции. Аз така или иначе щях да задам въпроса по друг начин. Все пак една година има до изборите, но все повече политически сили подготвят своите, да кажем, профили за кандидатите за кмет и за общински съветници. Вие готвите ли се в това отношение? Ние може би сме първите, които обявихме, че започваме подготовката след парламентарните избори. Още през месец май, в което поставихме задачите на своите партийни структури да започнат тази подготовка и тя върви. Тече в ход е. Разбрах, че господин Цветанов е потвърдил, че сега ще кметове на няколко големи града ще си останат кандидати за кметове, но разбира се, има време да видим, нали? Защото това по-скоро може би е един вид надпреварване. Имате БСП предвид за София? И за София, и за Бургас, и за Варна, и за Пловдив. Макар че тези хора в личен план казват, че не са решили още, но те не са решили, но пък господин Цветанов и партията е решила. Нека да се разберат, но това си е техен проблем. Ние обявихме миналата година, че сме стартирали, обявяваме кампанията като подготовка с госпожа Нинова на една среща с Софийски актив и тогава казахме, че търсиме Софийския Румен Радев, но като типаж. Това прозвуча доста гръмко и ексцентрично и авангардно. Започнаха всякакви спекулации. Генерал да търсите се, завъртяха си имена на народни представители, които са по-активни, но истината е, че профилът ни е ясен. Все повече така проучвания показва, че сме на прав път. Търсиме човек, който все пак ще може като Румен Радев да заеме една по-голяма част от периферията. Нали? Защото твърдо ядро си е твърдо ядро, но периферията е тази, която помага в един вод. Търсиме човек, доказан своята професия, менеджер. Половия признак не е важен. Важното да има харизма, да има добра биография и така да привлича. Да привлича така избиратели с примера и с харизмата си, нали? С това, което е правил до сега, е доказан като това архитект, като личностни като качества. Но като алтернатива на политиката на досегашното управление, обикновено опозицията винаги казва, ние сме алтернативата. Какво вие ще предложите? Вчера ми беше заден въпрос на пресконференция, свързан с поредния неуспех в столицата, свързан с така едно голямо бедствие, което ни връхлетя за пореден път. Климата ни изненада. Не случайно си позволих да кръстя тази буря, която според синоптиците е нещо нормално като количество валеж, не е нещо извънредно. Буря на името на столичния кмет Фандъкова, защото тази буря изми всички успехи и брошки в ревера на ГЕРБ в София, тъй като засегна и проблемите, които възникнаха в столицата, точно там, където са вложени немалко средства. Давам пример. Лъвов мост 22 милиона. Проблем. 12 милиона ремонт на НДК за председателството. Предупреждавахме, че хидроизолацията на площада ще бъде проблем. 5 милиона бяха дадени 2017 по този въпрос и накрая проблем с наводнение. Отдавна алармирам вече 10 години, че в София не се чистят редовно ревизионните шахти и дъждовните шахти, които са близо 35 000. По данни на столичния инспекторат, едва стотици от тях биват преглеждани и биват давани предписания да бъдат почистени наново. Има немалко снимки в интернет пространство, които показват задръстени от кал и от боклуци. Е, как ще се утече по-бързо водата? Как да не се наводнят? Как да няма завиравяне? Аз, между другото, съм приготвил едни снимки, ако разрешите да ги покажа тук на нашите драги зрители. Дай, какво представляваше София? Ето, ето ви. Тази ще ви я дам последна. Тъй като хубаво през... Първата снимка искате да коментирате. Така първата снимка обърнете. Това е столична метростанция, в която виждаме, че водата се излива на
на релсите, което пък създава, буди въпроса, трябва ли да бъде спряно метрото, когато имаме такова наводняване. Не е ли опасно от гледна точка на токов удар и друг проблем? Това е пак столична метростанция, като виждам един остров със седалките и всичко наоколо, за да стигнеш от този остров, ще ти трябват плавници, кумена лодка или високи бутуши, тъй като водата някъде е стигала до над метър, метър и половина. Ето ви един подлез, виждате. Хората от едната страна се снимат така за спомен в така едно езеро, което се образувало. Дайте по-натам. Виждате, това е водопад. Вече имаме и такава забележителност в София. Не случайно нарекахме, че София е Венеция. Виждаме една жена, която се спуска по водопада, а другите я снимат с интерес. Ето едно езеро още в постъп към столична метростанция. Всичко това обаче, разбира се, може да се случи... И столичен булевард, който така се е превърнал, може да го се ползва успешно за плаване с кану. Така беше и с Цариградско шосе миналата година, за което се ремонтираше. Проблем беше с отводняването, т.е. проблем на проектирането и на строителството. Помните, миналата година дъжда беше като с куршуми, проби черни връхта, се наложи да го реконструираме. А това, което ще видим като силует, е едно ново явление в София. Това е гейзер. Вече имаме гейзер. Това е когато канализацията не се чисти и се запуши, когато имаме наплив и на дъждовна вода и в един момент тя се връща и това е ревизионна шахта, която избухнала като гейзер, виждате. Това хубаво явление, можем да се похвалим вече с природни явления. Разбирам вашата ирония и уместно е на моменти, но тук на мога да ви кажа какво ще направи, тъй като ми зададаха въпроса какво би направило БСП. Точно това ще я да БСП, задам. БСП, утре имаме председателски съвет в 12 часа, на който ще поставим нашето предложение другата седмица, преди редовната сесия, да имаме извънредна сесия, която се занимае с този въпрос. Каква е готовността на общината да реагира при бедствия и аварии, колко е екипа, каква е стиковката. Тези места, които са показали слабости, като наводняване, като пропускливост, особено в столичното метро, което така всички му се радваме като придобивка, но говоряки с колеги от Лондон, те казаха, че там валино такова нещо е невъзможно да се случи, кмета ще си подаде оставка или някой ще подаде оставка, ако имаме такъв пробив. Последна минута имаш нашия разговор. Нещо да добавите, което вие смятате, че е важно, освен на наводненията, така или иначе, те първа ще се обсъждат. Тоест, на тази извънредна сесия ще искаме госпожа Фандъкова в първо лице да поеме отговорност и да каже каква е готовността, защото помните по темата сигурност, тя каза, аз се грижа за сигурността. Тоест, аз мога, аз поемам отговорността, тъй като ни предложихме да имаме замкмет по сигурността, който да осигурява тази стиковка. Какъв имаше преди време? Един въпрос, който предстои и ще стане така популярен, това е предстояща реконструкция и разширение на 6 км отсечка от Младо 4 до Църна Маца Панчарево на околовръсто шосе, за което правителството гласува 132 милиона лева, по памет казвам. При положение, че господин Нанков, министър на регионалното развитие, се хвали, че строи за 3 милиона и половина магистрала евро на километър магистрала отсечка, ние тук имаме някъде около 25 милиона лева. Нали разбирате, че някакси се хвърля съмнение какво толкова ще се прави за 5-6 км, тъй като това ще бъде продължението на Южната дъга, в която вече ще избегнем тези етапи между кръговото на Младост 3 и Панчарево, нали, в които в пиковите часове, особено събота и неделя, се получават големи задръствания. Толкова много са отчужденията ли, какво налага, асфалта ли ще е по-различен, нещо по-различно ли ще се прави, нали? Защото 25-6 милиона на километър, това е прекалено много и настоявам и столичния кмет, а и министър на регионалното развитие да даде публичност на това, защо този проект ще струва толкова пари. Добре, благодаря ви, господин Паргов, за това участие, с уточненията, че тези въпроси, които ги задавате, ще търсят отговор в Общинския съвет в следващите дни. Така завършва днешното издание на темите с гост, председателя на столичната организация на БСП, господин Калоян Паргов. Благодаря ви, че бяхте с нас и тази вечер.